Здравейте! Днес ще се опитам да представя автомобил, който съм пуснал за продаване. Марка Infiniti, модел QX70, дата на първа регистрация март 2016 година. Ще бъде непрофесионално видео, не ме критикувайте. Да започнем с предната част на автомобила, в която се намират доста агресивно подчертани фарове, които са с биксенонови, с функция AFS за завиване. Тук е ориентиран мигачът с габарит. Това са пръскачките за фарове, преден парктроник, халогени, които с черен хром да подчертая автомобила не е фолиран. Така си излиза QX, го има с тъмен хром. Широката решетка, която отново е черна, в която е интегрирана камерата за напред, която гледа. Надолу се намира адаптивния дистроник, който също така следи за сблъсък с хора или автомобили. Насам автомобил е оборудван с 21 цолови джанти, които всъщност датчици работят, но понеже ги свалих от FX50, явно не стават за тази кола. Иначе има датчици работят. Дисковете са сравнително нови, тъй като още не личи да имат корозия по тях. Апарат са боядисани от мен в червено, тъй като смятам, че много добре подхожда на автомобила. Това са 4 бутални апарати на Кебоно с 355 мм спирачни дискове, спират доста добре. Окачването е двойно, с двойни носачи, като имаме амортисьори, които се регулират по твърдост чрез бутона спорт от централната конзола. Отново тъмен хром на крилете. При QX70 вече, тъй като не е FX37, и имаме накалника емблемка с мотора. Погледалата са от мен направени в черно. Тук се намира камерата, която е към 360 градусовото виждане. Лично смятах да направя и този хром черен. С дръжките не ми остана време, така че аз би го направил. Имаме безключов достъп на шофьорската и пасажирската врата. Отзад сме с двубутални апарати, отново боядисани в червен цвят. Наистина много хубаво стои. Гумите са 265 на 45-21 с стар дот, просто ги свалих от друга кола, да не сипвам хубавите зимни гуми и редуцирах цената. Отзад също отивам в така характерната задница за Infiniti, която е така спортно ориентирана, с много хубав стоп, диоден. Както виждате, автомобил в отлично състояние с два накрайника, които са отново отлично чисти, няма разход на масло, няма такива, абсолютно никакви такива, няма да се коментира за проблеми и така нататък, тъй като автомобила го кара вече 2000 км, няма никакви проблеми. Тук имаме отново за keyless, заключване и отключване, като отдолу ни се намира и камерата за заден ход. От тук също ни е бутона, с който се отваря електрическия багажник. Имаме двете штори, сваляемата, която ако на ваше място на другите ми коли, между другото това ми е 7 Infiniti, само с Infiniti се занимавам, пречи. Когато искате това и повече багаж, в повече случаи ще ви седи в къщи, но тук я има, заедно с штората на вратата. Отдолу има, извинете, идеално място за газова бутилка. Правено е, Лойс 67 литрова бутилка. Буфера се изважда, има достатъчно кабел да седи отгоре. Правил съм го, няма никакъв проблем. Създаден е да работи на газ този автомобил. В Япония са го измислили да работи на газ. Взима се, става перфектно, много е прост двигател, много надежен и понася много добре газово време. Тук е бутона за затварянето. Всичко функционира, не съм открил един елемент, който да не функционира правилно с автомобила. От тази страна няма какво коментирам, да видим малко в интериора и екстрите на автомобила, с които той разполага. Така, имаме 4 L стъкла с пълен автоматичен режим, мемори на седалките и за двете седалки, които се запаметяват, и разбира се този уникален лилав шеф по вратата, който е
отлично състояние. Тук се намират, от това може да познаете нивото на оборудване на едно Infinity. По тези бутони има ли ги всичките, да знаете, че има всички екстри. Да запалим. Отлична работа. Ръчната съм натиснал. Всичко функционира. Пера на волана за смяна на скоростта. По желание при спортен режим, а може и без да е в спортен да я върнете. Тук е управлението на аудиосистемата. А от тук вече се настройва нашия автомат. Тук се включва, а това е разстоянието на предния автомобил. Като натиснем, ето вече се включва круиз. И от тук се регулират разстоянието от предния автомобил. Старт, стоп бутон, разбира се без ключово, все пак говорим за предния автомобил. Имаме на разположение климатроник, двузонов, разбира се, с автоматичен режим, който преценява кога да е затворен, кога да е отворен. Тук може да си сменим на климатроник. Имаме 4-те камери характерни. Ето ги, както виждате. Даже може да мръднем малко. Отлична работа и много добре. Стига да свикнете. Автомобил е много маневрен и много хубаво се паркира с наличните камери. Тук скоро се котия ПРНД, както знаете. Наляво е спортен режим, като бутнете лоста. Ляво и отиваме на DS. И вече ако цъкнем перата, ето 1M и не може да има нагоре. Но в повечето случаи се ползва нормалният драйв режим. Тук надолу имаме следните функции. Подгрев и обтухване наляво, което е много хубава функция, но ако не сте ползвали, даже се чува как взе духа, внимавайте, защото много схваща кръст. Режим Snow, при който кутията работи от втора, потегли от място втора и гъста става по-нежна, с цел да не се пребуксува зимата. Ето и бутона, който казах за амортисьорите спорт, който втвърдява амортисьорите с 30%. Не вози по-твърдо, просто спира клатенето на автомобила ляво-дясно. Това е мое лично наблюдение. Къп холдер с две чашки. В повече време си хвъргате ключовете и телефона. Отличен опит, казвам. Какво ще я споделя? Карта. Работи навигацията. Намираме се в Позитив, близо до Дунава. Имаме FM, радио. Минаваме през USB флаш памет, която съм сложил за музика. Като аудиосистемата е Bose с една камера говорител, не мога да се спомня точно колко бяха, но е 300 вата, свири много прилично. Оттам нататък продължаваме с CD, като може и DVD с видео. Имаме Music Box, който просто не е запределен. Това е хард диск, при който като пуснем диска, може Bluetooth аудио вързане, моят телефон, както се вижда тук е вързан, може да слушаме музика през телефона или друг Bluetooth източник. Тук имаме AUX. Ето тук през централната конзола, ето тук може да се види, имаме за флашпа и долу имаме AV входове, аналогови, които може да се пусне видео от външен източник, като формат трябва да е DVX, ако не се лъжа. На седалките, както казваме, с обдукване и подгрев, имат надуване. Шофьорската седалка специално има надуване на опорите, даже не знам дали ще се забележи. Да. Вижда се как събира. Това е да се за по-спортно шофиране може да си стегнете и гърба и седалищната част. Метални накрайници, алуминиеви на педалите, за, разбира се, спортно усещане. Волана се регулира електрически в дълбочина и височина. На централната конзола от тук ни се регулира светлина, имаме да си регулираме. От тук се сменят различните менюта на централния дисплей. Само да сменим AUX, тъй като нямаме източник и се връщаме на USB-то. Автоматични светлини и чистачки, като от тук се регулира и чувствителността на сензора за дъжд. От
светлините ни са, аз понеже съм ги оставил постоянно включени, защото не са задължителни, иначе имат ялто, но като са постоянно включени, като угасите колата и излезат от нея, те си се изключват сами и няма никакъв проблем. Имаме прилична жабка, в която има и мои боклуци. Това е оригиналната документация, с която е пристигнал автомобила. И единственото смятам, което е важно, като изключим други тук документи, е гаранционната карта на автомобила. Ето го, познал съм март месец 2016. Е закупен. Това си му е неговия ВИН номер, всичко е напечатано. И тук започваме с обслужванията, които са. Имаме ги всичките на 17 000, през 15 000 км обслужван автомобила. Имаме абсолютно всичко, като аз съм го купил точно за обслужване и за това съм го обслужил. Последно на 165 000, продадоха го на 180, съм го закупил аз, като съм го обслужил. И вече даже съм минал 1500 км. Това е моя брач, който съм нулирал, за да си следя на всичките коли колко съм преминал. Като също така, така няма да стане. Очилата пречат. Колата е с платен данък, гражданска винетка. От тук имаме от инфо, имаме Maintains, който се нулира. Ето тук е нулиран. Това е различни неща за масло и така нататък. Може да си следите по този начин. Tire Pressure, който е, както казах, той единствено не работи заради датчици, които не са от Infiniti, но явно не стават за QX70. Връщаме се към статуса. Какво ще да ви кажа за автомобила? Имаме шибидах, който може да се отвори за малко въздух или изцяло да се отвори. Леле колко комари има. Все пак сме в козовието, комари много. Черен таван, който е уникален. Имал съм и бежев салон, и черен, въпрос на личен вкус, но специално за шева е много хубав на черния салон. Друго, да кажем, много добре салон запазен, всичко е абсолютно оригинално. Няма интервенции, няма промени. Да видим при двигателя, да го чуем как работи. Не знам на видео как се чува, но реално, застанете пред автомобила, не се чува, че работи мотора. Не знам на видеото по някой път се чуват доста странно двигателите. Перфектна. Не е мид двигателния отсек, не е чистено, не е правено нищо. Както е пристигнал автомобил, единствено обслужен от мен. Ами, при всякакъв интерес, въпроси или каквото и да е, свържете с мен на посочения телефон, ще ви обърна внимание, ще си поговорим, може да питате каквото си пожелаете. Всичко добро и успех!